Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте всички. Аз съм 6493 и днес ще играем Life for Speed. И играем в някакъв сервер с дрифт. И има така малко хора. Защо тръгнах да ги скептейтвам? Така, значи на моята кола. Значи, то сервер само с такива коли, а на мен не ми е удобно с тази кола. Но ще играя с нея, щом трябва да се дрифти с тази кола. Аз нямам проблем. Значи, ще се направя ето този пърсън, за да ви е удобно. Не, че на мен ми е удобно, но е нещо. Не. Добре, след малко ще влезна в някой друг сервер, защото тази кола е гадна и просто на мен не ми харесва. На мен ми харесва на малката кола, скоро ще ви я покажа като влезна в друг сервер. Но за сега ще играя в този с яката дрифти. Аз дори не мога да направям дрифт. Защото съм непрокопсаник и не знам как се кара тази кола. Другата кола повече ми харесва. Аре бе! Влезе в пита. Не, на мен този пърсън не ми е удобен. Ето този пърсън ми е доста удобен. Сега. Вау! Дрифт! Ей! Ау! Добре, влизам в друг. Покажи списък на хостовете. Ето този. Да, има дори двама човека. Айде. Ок. Да, тук има двата вида коли. Присъедини се. Питове. Ето тази кола до сега бяхме. Но аз обичам да съм след тази кола. И сега ще направя това, което съм си го направил сам. Обаче ето, любимата ми комбинация. Сложил съм и само гуми, друго не съм правил. Така. Сега на любима ми мап е малко яко. Защото тук яката издрифтвам. Ето, сега ще издрифта. Успях. Очаквайте още епизоди на Team Fortress 2. Скоро ще играе на CS, Warzone. Така. Обичам този мап и тази кола, Witch. Така. Служил съм и офроуд гуми. И иначе играта е направена от Rockstar Games. Ето почваме ново състезание. Значи тази игра лесно се сваля. Ако искате, ще направя клип как се сваля играта. Ако искате да играете с мен, да снимаме заедно и такива неща. Мама, махна се от мене. А сега как ще взема дрифт завоя, войчета? Къде ме забута, бе? Ти ще ми плащаш колата после. Струва 5 евро. Не, бе, баунс. Тук има обаче много неопитни шофьори. Като някакви патки карат. Като патки са. Майко, колата ми е толкова сдробена, че дори не може да взима дрифта както трябва. Не, базикам се, взима си дрифта отлично. Ей, този пърсън ме кефи. Не, баунс, този пърсън ми е любим. Сега гледайте как се взима дрифт завой с щупена кола. Стига мърдама! Вау! Ето така се прави. Не! И само да знаете, аз не съм с волан. Знам, че карам твърде добре, като все едно съм с волан, но не съм с волан. Тази игра е направена за волан и от Rockstar, затова като се опитвам да дрифта, звучи като на Сан Андреас, но вие не чувате, защото съм се сложил слушалки. Ще съм гати. Сега да отида в бокса
И максималната скорост в бокса е 80 км в час, така че да няма превишавам. Така, да се паркираме, за да направят стоп, за да ни поправят. Вече ни е поправено, обаче трябва поправките да се направят. Така. Яко бръмчи колата, но вие няма да чувате, за което съжалявам, но така е по-яко. Като не чувате, за да не чувате бръмченето на колите, сменянето на предавки, защото силен звука и просто ще ви нерви. По-добре да не чувате нищо, само да чувате мен и да гледате как карам. Значи аз не мисля, че съм чак толкова голям про на тази игра, но не знам. Вие преценете какъв съм. Не знам, може да има и хора, които не обичат да дрифтат на завоите, но аз не съм от тези хора. Аз съм си направил въртенето на волана да ми е бързо, за да мога да дрифта. Да имек нещо като дрифт настройки. И така. Се промени настройките, верно ли? Като се е променил настройките, браво му казвам. Най-после е разбрал къде е думата настройки. Батякия. И играта е на български, но значи играта е на български, защото никакъв превод не ви трябва. Просто изберете на какъв език да ви е играта. Ако компът ви е на български, ще ви препоръча да ви е на български там. Нали, като избирате езиците. И всичко ще ви е на български. Почти всичко. Повечето неща ще са ви на български. Аз обичам така да правям преди старта. Най-после стана зелено, за да тръгна. То аз мога да тръгна преди зеленото, но не искам, защото ще имам някакво наказание, което дори няма да ме накажат. Сериозно ли всички са с тази бричтайка? Има един с моята бричтайка. И аз ги бутнах всичките. Седи вуичи. Май са вуичи. И виж го то с някакви спортните гуми. За рали, за писта. Батякия. Бах ти готиняка. Какво ми се правиш на готин? Аз позивам да завоз дрифт да е мангал. Не, той не е мангал, той е готиняк. Вижте му джантите само как дрифти, как поема завоите. Аз този завой няма да го взема. What the fuck? Влезе в пита. Защо по дяволите влезе в пита? Бе, някой зад мен! Трябва да бягам. Еца. Мега ултра дрифт завой! Вау! И то с тази малка кола. Никога не съм виждал малка кола да дрифти, освен в тази игра. Ако има лак клипа, сори, но така е. Значи 20 минути ще направим клип. БАМ! Що ме блъсна, бе, човек? Много ме изнервя тоя. Сега па трябва да влезна в пита. Няма да влезна в пита. Докато не ми се потроши напълно колата, ще съм си на пистата. Вау! Леко, бе! Защо? В момента играе Team Fortress 2. Що да му направим? Бомбон ли да му дам? Случайно. Бомбонче ще му дам, защото ми играе ТФ. Ние може да говорим по скайп и да снимаме. Добре, другия епизод ще е на ТФ, който ще направим сега, след този клип. Докато гледате клипа, сигурно от един път, Марио качи нов клип. Батякото. Нали? Нали, бе? Бамс. Значи тази игра е, честно казано, като Формула 1, само дето е малко по-оптимизирана. Нещо, което е на Формула 1 най-много е, че хората са от... феновете са от такова. От картон. Най-после казах най-трудната дума. Картон. Бати думата, значи. 8 дена докато кажа думата картон. Сега ще карам на този пърсън да видя колко съм добър и дали ще се блъскам.
Скоро тази кола ще стане Мини Купър. Още по-Мини Купър от Мини Купър, ама... Какво се прави? Не! Връщай се на пистата, моето момиче. Не му дадохме на това да ни изпревари. Не му дадохме. Ей! Няма да му дадем, защото сме про. Аз съм про. Вие сте про. Всички сте про. Вау! Дрифт! А така. Давай. Как го взех само този дрифт? Това беше уникално. Уникалната пътя. Как взимам дрифтове само. Не дей поднася, че ще загуба, бе. Как може, бе? Така. Значи, хора, напишете в коментарите дали искате да направим клип как да си изтеглите тази игра. Ако искате да направя клип, просто ми кажете. И да. Просто ми кажете как. Аз пък как. Просто ми кажете как. Бахтюнто. Значи трябва да си настроите настройките, защото настройките са много гадни. И да, просто са много гадни настройките първоначалните. По-добре да си направите като на Майнкрафт настройките за вървене. А сега спираме на жълтото. И готово. Ще налява предна. Рън! Мале, какво силно бръмчета с кола. Don't enter the track now. О, типа, ти ще ми кажеш. Ще ти налява задна. Ще ти налява задна, бе! Рън! Айде, то си е направил с другия волан. Къде съм аз? Ето ме. Поправка завършена. Не превишава 80 км в час, Войч. Защо па съм завършил? Завършил съм Харвард, бе. Здравей, пич. Какво ще кажеш за Тамино? Така. Ще му бипкам. Ето, бипнах му. Бипкам докато завивам батякото. Мърдайте, пичове! Идва главния пич! Вау! Имам 30 секунди! Преди да се стартира състезанието! Вау! Сега ще трасна някъде. Да. Предположих го. Аре бе, бабичка е по-бърза от тебе по ходене, дори бе, тъпа кола. Така, дай малко газ. Оп. Добре, дрифта го взехме. Някак, по някаква причина. Така. Ром. Защо викам ром вместо ръм? Ром. Батякото звучи не. Аре, Войчи. Седи, Войчи. Той се е служил единичка се номер 1. Бати якия. Кой ма бусна, бе? Кой ма бусна, начи, бе? Ти ли ме бусна, бе, тафук? Е, тафук. Защо си смал скин на колата? Не може. Да, не може. Не може. Аре, просто мръдни, бе, колички. Нема да остана 6, бе, искам този тафук да го изпревара, защото се прави на готеня, бе. И иначе толкова е лошо. Така. Трета предавка. Някакъв яката се бусне, сега ще го изпреварам лайка бос. Здравей, пич! Сори, че не те изпревалих лайка бос, ама... И сега ще ми кажеш, че той пак ще ме издуха. Добре, бе, Войчи. Това не е хубаво. 6 ще си остане до края на състезанието. Не, базикам се. Няма да стане 6. Вярвайте в мен! Стискайте палци! И превъртете клипа. Не, баунс. Така.
Така, значи... Завой! Ужас. Това беше лош завой. Направо се извъргалях. О, не! Какъв си ти? Какъв си ти? Не искам да знам какъв си ти. Просто се махни от мен. И няма да знам какъв си ти. Така. Така, този завой ще го взема лайка бос с пърсен, който не ми е удобен. Не знам защо не ми е удобен, но просто тази игра е създадена за волан и ако не върнат нещо, кормилото бавно се... как да ви го обясня? Бавно отива към първоначалната му полза, в която не завива. Казах го по най-умния начин. Така. Дрифт. Взех завоя, то сме блъсна. И си останах пети. Сега той ще ме изпревари. Добре, това беше проява на ядене на мантинели от страната на колата ми. Сега трябва да рестартирам гонката за мене ми. Така, значи. Какво? Как дадох на задна? Аз не знам как се дава на задна. Почнах да давам напредна. Как почнах да давам на задна? Как? Аз не знам как се дава на задна. Как почнах? What the fuck? Това беше малумно нещо. Така. Така, искам този завой пак да го взема лайка бос. Лайка сур! Вижте само как ми танцува колата по пистата. Само се въргали наляво и надясно. Защото не може да ставим на едно место. Така. То завой го взех лайка бос. И то завой го взех лайка бос. А то завой ще я мантинели. Така. Добре, една хубава обиколка с лайка бос каране. Това беше хубаво. Добро каране от моя страна. Значи хора, тук има и формули, всякакви коли, обаче са заключени и не знам как се отключват и само с едно приложение наречено хак мога да ги отключа. И не мисля да го свалям, защото не съм гадняр. Сериозно ли вече двама човека са завършили Харвард? Не, бамс. Айде, още пише, състезанието се рестартира и спря да го пише. И състезанието се продължава. Бат, якото войчи. Така. Давай бързо, войче. Газ на моринтън, тая жигула. Аре, жигула, дай газ малко. Иначе. И вече завърши някакъв. Само чакат сам мен да завърша. За да почне другото състезание. О! Тук има някакъв, който не е завършил. Който ще го изпревари лайка бос. Той пък горкичка се спря. Спря се на чипсовете. В кой ми пише по скупе? Или някой ми звъни. Аз много почещи не мога да разбера. Барай, докато се рестартира, паузирам и ще видя какво става по скайп. Така, хора, почнахме. Венци ми пише нещо за GTA 5 на giveaway му. Че ако спечеля, нямало да ми я даде. И какво ми пука на мене? Аз като събера 10 000 абоната, ако събера 10 000 абоната, ще си я купя. И Венци пак ми пише като някакъв мангал. Венци не се обижда, но много спамиш на хората.
Х. Не, Бамс. Ти не спамиш, ти просто ги дразниш. Чули, Венци? Чули, бе, Венци Тодоров? Х. Х. Сега. Така. Така ще паузирам клипа и ще видя защо ми пише, какво ми пише, да му кажа да ми пише. Така, каже, че ще ми я даде. От аз му казах, он каза, аз ще я дам. Нали, ако спечеля гивоя. Само двама човека са записали. Аз и някакъв друг. Готиняк. Чувам някаква кола да фърчи зад мене, но не е така. Просто има ехо играта. Което я прави 3 пъти по-реалистична, защото сме в гора и много ясно, че ще се чува ехото, защото... Шит, слушалките ми се манаха. Така, Witch. Натисна 1. Марио гласува за бан на... Айде, как гласувах за бан? Да, бе, цъкнах 1. Бандах 1. Йей! Толкова съм добър. Бамвам хора без причини. Даже не знам защо хората са отправили бам срещу това, но аз го потвърдих. Така. Не излиза от пътя. Хора, може да очаквате епизод на МТА, ако може да се прави на малък екран, разбира се. Така. Такия. Значи хора, аз се карам без да се блъскам. Малко се блъскам, но рядко. Така. Значи добре, на 25-та минута спирам клипа. И почвам на Team Fortress 2 веднага. И така. Така хора, съжалявам за паузата. Значи отивам в битбокс. Брем. Долната ентър тракнал. Аз му давам толкова много газ, че... Пак ще ида. Какво, нали съм си тук? Сега ще кажеш, че не мога. Бати гадняра. Нещо не е чак толкова щупено. Чакай да издрифтя. Ще я издрифта. Ое. Успях. Тук обаче не знам защо не се гледа линиите от дрифта или някакви дупки от гуми. Това е нереалното ни игра. Единственото. Така. Сега. Дрифт. Така. Значи хора, ще има в описанието линк за моят фейсбук, за да го лайкнете. Ще има също линк за скайпа ми. Не линка, просто, нали, както ми е скайпа. За да ми изпратите покана, за да играем. Който има скайп, разбира се, и който иска. Който не иска, окей му казвам. Но аз си дам скайпа, не съм като знака, дори да си давам скайпа, да не приемам на никой. Знака, ако гледа клипа, да не се обижда, но той е една гнослива табела. Не, базикам се, той е готин. Но никога не е приел на никой. Например, моят приятел ме лъже, че знака му е приел и ми дава някакъв фалшив скайп, за да му изпратя и аз. Но аз намерих истинския скайп на знака, защото Бодилчо ми го даде. Ако щете, вярвайте, аз познавам истинския Бодилчо и той е българин, само да говоря на английски, за да се изкара повече абонати, разбира се. Това всеки го знае.
Ако някой не го е знаел и си е втълпявал някакви мечти, аз му разбих мечтите. Значи, няма да ви дам скайпа на Будилчо. Това си мой личния скайп. Той вместо да се нарекал Будилчо, се е нарекал Жоро Витамин С. Защото така е по-яко. Ако някой мисли, че това не е истинския Будилчо, просто не знам на кой свят е. Не базикам се. Истинският Будилчо, той ми е казал 1 милион пъти, че си е той. Малко с по-различен глас, но... Не, всъщност не е истинския Будилчо. Ай, забравете какво да ви казах. Не знам дали е истинския. Не знам дали използва колофиш на клиповете му. Не знам. Ау! Как се опита да ми трасне предницата само. Пич! Ара да излизаш от пътя и да не ме изпреварваш, разбира се. Ако може. Моля. Пич, ако може. Само ти казвам, ако може. Не е сигурно. Позволи ми да ям мантинели. Ай, добре, ям мантинели. Ай, стига с тия мантинели, че съм на мантинелова диета. По-скоро колата ми е на мантинелова диета. Опа! Ще стане половин час клипа. Арена, половин час си го спра. То клипа, аз ако така правя, винаги ще стигне до 10 часа клипа. Инче, верно. Така си. Айде да спра клипа тук, значи. Абонирайте се, харесайте. И... Да. Хайде, бай-бай. Викам с моята малка хубава количка. Да, в момента, последния момент, в който ще снимам, няма мантинели. Да. Хайде. Бай-бай.